Третото издание на автомобилната надпревара писта Хасково затворен маршрут, кръг от държавния чемпионат, предложи много адреналин на хилядите зрители, стъкли се по трасето в хасковския квартал Орфей. По 3-километровата дистанция на старт застанаха 32 пилоти, разделени в 3 класа – до 1600, до 2000 и над 2000 кубика. За поредна година надпреварата привлече най-добрите пилоти на България – Илия Царски и Румен Дунев, които щяха да се състезават при най-мощните. Още първите стартирали в най-малкия клас, обаче подграха напрежението. На старт финалната права по булевард Васил Левски пилотите хвърчаха с над 200 км в час. Страховитото ръмжене на двигатели и пронизителния вой на гуми наелектризираха жителите на Орфей, които с удоволствие се отказаха от следобедната си дремка в голямата жега. Най-голяма бе интригата в първия клас до 1600 кубика. Тук се състезаваха и най-много автомобили – 19. Най-рискованата част бе първият десен завой след старт финалната права. Колите се разминаваха на една боя разстояние. Подобно бе положението и на шикана до АМВ и този до Веспрем. Цели 5 коли катастрофираха и отпаднаха, за щастие без пострадали. От първата обиколка напред се откъсна Георги Пейчев от София. Неговият Фиат Пунто е бившата кола на европейския шампион от Италия Джан Доменико Басо. Отлично подготвения автомобил направи 10 секунди разлика на втория Данил Ковачев от Стара Загора, който изтръгна сребърния медал след тежка борба с Ерменко Арменков от София. Втория клас до 2000 кубика бе на хасковските надежди Иван Анастасов, Радо Белчев и Красимир Василев. Заради технически проблеми Краси и Радо не стартираха. Анастасов пък издържа до 6-та обиколка, когато аварира и приключи участието си. Победител стана Ангел Тонев, следван от Росен Русев и двамата с Honda Civic. Черешката на тортата бе при най-мощните, над 2000 кубика. Там първи стартира Румен Дунев, а втори Илия Царски. На трета позиция дебнеше миналогодишният победител Константин Маршавелов. Дунев и Царски спретнаха забележително зрелище, като се изпревариха общо 6 пъти. Накрая спечели Царски, като Маршавелов се възползва от разочарованието на Дунев, за да го изпревари в последната обиколка. Състезанието бе прекъсвано няколко пъти заради катастрофи и аварии. Най-сериозен проблем създаде Стоян Апостолов в средния клас, чиято Хонда разля масло по трасето. Опасните участъци бяха обезопасени с цимент, но последният старт се забави с 40 минути. За разлика от предишните две издания, сигурността бе на много високо ниво. Никой от публиката не пристъпи и за миг на трасето, нито се пробва да наблюдава над преварата от покривите на блоковете.